да благодаря на Пловдив, първо защото тръгнах от Кършака, оттам където съм започнал да играя в футбол. Срещнах се с първия ми треньор Бати Огнян Атанасов. Имахме малко разговори на стадиона. Той повече говори за Univision. Да ви представя първо малко Univision, после ще говоря за мен. Univision е свързан с канал на Телевиза, с седалище в Майами. Една действително голяма телевизия с един много сериозен бюджет. Над 3000 човека работят в телевизията. Тази година в Бразилия поставихме рекорд за всички времена в всички телевизии, които са с испаноговорящ език. Над 120 милиона са нагледали в настолното първенство в Бразилия, което за мен е чест, отговорност и това, което имах възможността да преживея с тези колеги. Двама от моите колеги, Иван Сансео и Хорхе, са двамата човека, които се грижат за този престой в България. Univision прави една поредица от личности, които искат да покажат на целия свят. Защото знаете, че горе-долу 50% от света говори испански. И затова и Иван тръгна заедно с мен и с Хорхе да направят тази поредица от документални кадри или документални неща, които са свързани с Христо Стоичков или свързани това с моето детство, къде съм минал, къде съм тренирал, къде съм играл. И за мен е чест, че имам пак тази възможност или по-точно няколко часа, които съм в България, да дойда тук, да покажа на света откъде съм тръгнал, защото в нашия град винаги е имало спортисти от световно, олимпийско и европейско ниво.